Днес темата е защо Бог първо ни прекарва през трудности, преди да срещнем партньора, който е най-подходящ за нас. Истината е проста. Бог няма как да ни даде най-подходящия за нас партньор, ако ние все още си живеем с нашите модели на самосаботаж, с нашата ревност, с нашите страхове и си носим всичко от миналото, всякакви такива страхове от изоставяне, всякакви такива модели стари, на които сме се нагледали, в които вярваме. И докато все още имаме токсично поведение, а един от нас има такова, за съжаление, докато си го носим, няма как Господ да ни даде една супер здравословна връзка, защото ние ще си я опропастим и сами ще си я превърнем в хаос. И не само да си кажем, той Господ гледа, той ще ми донесе това, което е най-добро за мен. Да, обаче Господ все пак ще има нужда от това, вие също да отворите сърцето си за любовта, за да може да я приемете. Защото няма как да не ви се е случвало, примерно, така по-предпазливи сте в любовта. И всякакви страхове от миналото, в които си казваме, това дали сега не е поредната грешка, която ще ми се случи, дали няма да е поредният човек, който ще ме предаде, ще ме измами, ще ми изневери, или ще ми изгуби още 10 години от живота. И примерно, когато вие вече сте изгубили едни 10 години от живота, не ви се губят още 10, защото той живота си минава, а пък и живота е много кратък. Дали? В крайна сметка, доста по-предпазливи ставате и доста така повече си премервате опциите, които имате. Всичките тези неща си ги носите от миналото и вие проектирате болката и страданието, които друг човек ви е причинил, или които дори ние сами сме си причинили. Ги проектираме върху новия човек, който е срещу нас. Така все едно обричаме нещата още в самото начало. Точно по този начин ще развалим и саботираме нещата сами. Трябва да приемете човека с раните, които носи. Двете страни трябва да са доста търпеливи и да си помагат в взаимното израстване.